Здравейте, красиви, добри и загрижени хора! В края на есента сме и предстои зимата, а знаем много често, че зимата се разболяваме от вируси, от всякакви настинки и възпаление на горните дихателни пътища. И точно тогава ни се налага да лекуваме най-често и при нас самите, и при децата си кашлицата. Аз си спомням, когато бях дете, майка ни вареше едни вълшебни чайчета от едни вълшебни семенца и пихме от този сироп и за да лекуваме своята кашлица. Убедена съм, че сте чували за плода тези семки, но сте го позабравили или изобщо не ви идвало на ум, че всъщност семките на този плод може да ги използвате много ефективно при лечение на кашлица. Ще ви разкажа за него, защото както винаги, нещата, които са в нашето ежедневие и са много обикновени и прости на пръв поглед и лесно приложими, ние някак си имаме способността да ги пренебрегваме и като че ли нашия мозък обича сложността на живота, сложността на процедурите, на лечението, ако щете, като забравяме, че природата не обича сложни неща. Природата обича всичко да е просто, чисто, лесно, ясно. Ние, може би, сме единствените същества, които несъзнателно правят по-сложен живота си. Аз вярвам, че ние сме способни да вземем най-доброто решение за себе си, когато сме добре информирани и сме добре образовани. И точно в този канал аз искам да ви припомня нещата, които вече знаете, но поради тяхната леснота и простота вие често пренебрегвате в вашето ежедневие и по този начин сами не улеснявате живота си. Какъв е този чай, с който моята майка лекуваше моята кашлица, когато бях дете? Ще ви разкажа до края на видеото. Преди това ще ви разкажа кой е плода, кои са другите негови ползи за вашето здраве. И смятам, че ще ви бъде не само много интересно, но изключително много полезно. Но преди това искам да ви помоля да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили, защото така ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно отговорни и осъзнати по отношение на собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят дългосрочен план, за което ви благодаря предварително от сърце. Бях дете, живеехме в една къщичка на село и имахме едно творче точно пред къщата и там имаше едно дърво, което всяка есен даваше. То беше много мъничко дърво, не беше някакво много високо, но винаги се удивлявах как всяка есен това малко клонесто дърво даваше толкова много от неговия плод. И някои от плодовете толкова много тежаха, че неговите клони висяха и някои стигаха до земята. И това бяха дюлите. Никога няма да забравя как прибирахме тези дюли с тази мъхиста велурена, като велурена обвивка и поставяхме в стаята, където оставяхме те да озряват и докато зреят, това отнемаше около 2-3 месеца, цялата стая миришеше на техния невероятен аромат, а аз се влюбвах в техния ярко, много често ярък жълт цвят, който постепенно ставаше оранжев и кафяв, когато те озряваха. Днес ще ви разкажа за дюлите и семките от този плод са много ефективно средство за лечение на кашлица. Но не само това. Ще ви разкажа малко по-късно за него, но преди това, преди да ви кажа как изобщо можете да използвате дюлята, нека ви разкажа защо тя е толкова полезна. Де изчезна дюлята на пазара? Аз не съм виждала скоро дюли на пазара. Тя е толкова разпространена по нашите земи и не разбирам защо като че ли сме пренебрегнали с времето. Да, знам, нейният вкус е доста стипчив. И я попитайте децата си, знаят ли какво е дюля и изобщо някога опитвали ли са? Защото ако не са, съм убедена, че след като изгледате това видео, това ще се промени. Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет.
Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Дюните са богати на витамин С, витамин B1, B6, калий, а също така те са изключително добър антиоксидант. Характерно за тях е, че те съдържат пектин, който благоприятства за здравето на нашия храносмилателно-чревен тракт. Установено е чрез проучвания, че екстрактът от джуля защитава чревната тъкан от увреждания. А скорошно проучване установило, че сиропа от джуля помага на бременните жени да повръщат по-малко или да предотвратяват изцяло гаденето по време на този нелек, но пък толкова красив период. Отново след проучване е установено, че растителните съединения в джулята помагат за лечение на стомашните язви. А направен експеримент, в който в епруветка от сок от джуля се е поставила бактерия, която е установено, че причинява тези язви, и резултатът, който наблюдавали учените, е, че сокът от джуля има способността да инхибира тази бактерия. И сега, докато ви говоря за домашни болести, за защита на чревната тъкан и за язви, знам, че това е доста срещан проблем. И аз се замислете, ако всичките тези неща са заболявания на храносмилателната система, дали вие по някакъв начин с хранителния режим, който имате, всъщност не допринасяте за това? И аз смятам, че вместо да си причиняваме язви с неправилен хранителен режим, защото единствената причина ние да имаме заболяване на храносмилателната система, тя, вярвам, че в много малки случаи е следствие на някаква емоционална травма и стрес, не че не е възможно, но в повечето случаи всичките неразположения на храносмилателната система и заболявания са свързани с нашия неправилен хранителен режим. Като кой е правилен хранителен режим за вас, вие решавате. Ако ви е трудно да го изберете и искате да разберете дали наистина хранителният режим за вас е правилен, ще оставя линк към едно видео, което направих специално за всички, които искат по някакъв начин да променят своя начин на хранене и които вече са установили, че всъщност начинът им на хранене е причина не само за нормното тегло, но и с различните неразположения, които изпитват в стомаха си, в червата си и в дебелото черво, ако щете. Да се върнем на язвите и изобщо на всичките неразположения на храносмилателната система. Аз винаги вярвам, че е по-добре да правим това, което можем и знаем по по-добър начин, и в този случай, ако ние знаем, че има храни, които биха повлияли оздравително не само на нашата храносмилателна система, но и цялостно на организма, е наша отговорност да ги включим в нашето меню, и то не в много малък процент, а в преобладаващ процент. Така че вместо да се лекувате язвите, се стремете да се храните по начин, който не ви причинява язви. Или ако вече имате язви, изликувайте ги и отново изберете начин, по който вие пак няма да ги връщате и да ги причинявате нови такива, защото ако сегашния ви хранителен режим и начин на живот и мислене и поведение са причинили тези язви и други неразположения с храносмилателната система, то вие дори да ги сликувате, ефекта ще бъде много краткотраен, защото вие отново ще ги върнете или изострите с още по-голяма сила, ако не промените корена на проблема. А кой е корена на проблема? Храната, която приемате, и по-точно вашите хранителни навици, знания и незнания по отношение на храненето, и много често безотговорност, защото понякога знаем какво трябва да направим, а се чувстваме слаби да го приложим. Това аз го отчитам на безотговорност от една страна, а от друга страна на недостатъчно осъзнаване до каква степен нашето собствено здраве и в този случай здравето на нашата храносмилателна система изиграва изключително голяма ключова роля не само за нашето развитие и за нашето представяне и минаване през живота, но и за разгръщане на нашия потенциал. Така че
от една язвичка, аз направих цяла лекция, но искам, наистина ме е грижа за вас. Понякога ми се струва, че мен повече ме е грижа за вашето здраве, отколкото вас самите ви пука за него. И затова искам да ви събудя, да подбудя тази... Знам, че във вас спи отговорният човек, който иска да е здрав и който е готов да действа и да прави всичко възможно, за да съхранява здравето си в дългосрочен план. И ако не сте го пробудили този и тази ваша версия, аз искам да ви помогна да го направите. Освен всичко това, е установено, че дюлята има способност да намалява симптомите на алергия и дори да ги потиска, въпреки че за мен потискането на симптоми не е решение на проблема, но ако наистина имате някакъв пристъп на кашлица или астма, определено чая от дюля ще ви помогнат да го облекчите. Интересно за мен беше да разбера, че етеричните масла, които се съдържат в обвивката или кожата на дюлята, имат изключително силно антивирусно, противовъзпалително, противогъбично и отхрачващо свойство. Очевидно и тях може да си ги използвате за чай, но аз имам опит с чая от семките на самата дюля и смея да твърдя, че той е доста приятен за пиене и определено има ефект. Защо семките на дюлята ни помагат при отхрачването? Това е така, защото те съдържат танин, феноли и органични съединения, които помагат нашите бели дробове по-лесно да се освободят от суста, когато или да отхрачват, когато те са възпалени. Си направите чай от семките на дюлята, за да облекчите кашлицата и да спомогнете отхрачването. Чая приготвяме, когато кипваме 300 мл вода и заливаме една чайна лъжичка семенца от дюля с нея. Оставяме да простои около 1 час, после прецеждаме и си имаме прекрасно лечебно природно лекарство против кашлица или за отхрачване, което сами сме си направили, вложили сме и нашата енергия и любов към нас самите в него, което непременно ще го направим по-лечебно и виждаме какво точно има в него. Самия чай е леко слузест, това да не ви притеснява и се препоръчва да се приема по една кафена чашка, 3 пъти дневно, нагладно разбира се, и най-хубавото е, че може да го давате и на децата си. Винаги съм предпочитала природните методи на лечение и слава Богу, до сега каквото и да съм използвала е давал резултат. Понякога обаче на нас ни се струва, че природните средства не работят, защото не получаваме толкова бързо резултата, много често, както бихме го получили с някои от другите лекарства. Но не забравяйте, че понякога лекарствата наистина помагат, а понякога можем да минем и с природно лечение, но самото лечение с природни средства, билки, екстракти, диети, отнема повече време и изисква и търпение от ваша страна и голяма осъзнатост в процеса на лечението на вашето тяло. А сега накрая да ви попитам, я ми напишете в коментар, вашите майки как ви лекуваха, когато бяхте деца? И кога за последно ядахте дюля? Изобщо, опитвали ли сте някога този плод? А вашите деца опитвали ли са го? Вече знаете за ползите на този толкова достъпен плод. Сега от вас зависи да го използвате. И да ви напомня, че вие в момента знаете още един метод, по който вие можете ли да лекувате вашето семейство и вас самите. И аз знам, че вие така или иначе ще изберете да се лекувате с нещо, така или иначе ще изберете да дадете парите си за дадено лекарство. Преди да го направите обаче, си помислете, какво ще причините на тялото си, когато решите да го лекувате с малко по-агресивните методи на медицината или ще изберете природните средства и методи за лечение и в какво ще решите да инвестирате парите си? Коя компания, кой човек вие ще спонсорирате, когато решите да си закупите лекарство или дюли?
Избора, както винаги е било, винаги ваш и вашия избор ще окаже въздействие не само на вашия живот, но и на нашия свят. Ами, мили хора, благодаря ви, че ме изслушахте и днес. Надявам се това кратко видео да ви е било много полезно, да ви е замислило, но ще бъде много по-щастлива, ако вие не просто чухте всичко това, но още сега във вас се породи желание да си поставите за цел, ако имате кашлица, да се изликувате с семки от дюля или да използвате по някакъв друг начин в живота си, който вие прецените, от който на вас в момента ви е нужно. За мен беше важно да ви припомня, че тя съществува на нашия свят, лесно достъпна е и не подценявайте. Няма нужда да си усложнявате живота и лечението и състоянието на вашето здраве, само заради това, че не сте знаели или не сте можели нещо, защото в момента и знаете и можете. Желая ви прекрасен остатък от деня. Радвайте се на последните красиви есенни гледки, защото виждаме как дървчетата все повече се оголват. Есените килими по земята стават все по-дебели и много скоро дървченцата съвсем ще заспът и ще дойде студената сива зима, която никой не обича, но пък която ни дава толкова много, много топли, мили, хубави, семейни вечери и светли празници, които идват с нея. Грижете се за себе си, обичайте се, защото когато обичате себе си, грижата към вас самите е най-естественото нещо, което можете да направите. Напомням ви, че ако вие не се грижите за себе си, ако вие не се грижите да се чувствате добре в кожата си, да бъдете здрави, да бъдете емоционално стабилни и уравновесени, вие няма как да бъдете пълноценни дори на хората, които не много обичате в живота си. Затова ще ви казвам и няма да спра да повтарям. Грижете се за себе си, обичайте се и до нови срещи! Благодаря ви! Обичкам ви! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш на моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.